Поредното наше пътуване в лагер на мечтите. Дневният център за подкрепа на лица с увреждания, Сдружение Консултантско бюро Напредък 7, Народно читалище Родопски пламък 2023, село Чурен и община Пловдив реализирахме еко и биопочивка в красивите Родопи и неповторимият Чурен. Както всяко едно прекрасно утро, и нашето започна с ритане на топка. Тишината на сутрешните Родопи допринесе напълно да се потопим в спокойната атмосфера на необятната природа около нас. След като вече бяхме вдигнали пулса, тръгнахме на краткият поход от комплекс Родопи до село Чурен. Всички бяха въодушевени да търсят шишарки и да се любуват на прекрасното време. Младежите и техните близки с сърце и душа вдишаха от енергията на Родопите. След като пристигнахме в китното село Чурен, пристъпихме към подготовката за пикника и към украсяването на центъра с багрите на небето, земята, гората и слънцето. Направихме и билкова градина в реновираното читалище на селото. Някой пуска кафето, имам трифена, мога да се направи. Това като стане на жар, ще ми подаваш кебабчета, да ги сложим на такова скарата и ще правим цънпър. Дайде! Чакай да стане жар, де. Чакай малко. Надолу, давай. Айде! Пак. Надолу. Сам стига. След усилената работа, беше време да се отдадем на заслужена почивка с пикник под брезите, с домашна скара и много родопски вкусотии. Настроението със сигурност беше повдигнато, а тепърва започвахме. Дойде и нашият щур аниматор, който беше подготвил забавни по-забавни изненади. Танцувахме, пяхме и се смяхме на открито с прохладни игри и занимания. Едно, две, три, зеле! Показахме, че можем да покоряваме и нови върхове. Ти нали така се казваш? Любо се казва. Да. Ако че викам Любчо, Няма да се спъниш. Няма да се съжда. Изкачихме се на село Чурен с кратък и зареждащ поход, който ни откри впечатляващи гледки към родопския рид Чернатица. Най-отгоре на селото, на около 1450 метра надморска височина, се намира храм Свети пророк Илия. Във времената след Балканската война, черквата става основата, която крепи чуренци в предстоящите тежки и трудни години, които изживява царство България, двете световни войни, в които участие взимат и мъже от няколкото основни чуренски рода. През 2015 година започва възстановяването й и приключва с изографисването на храма през 2024.
Седнахме да си поемем глътка въздух, вкусихме и от планински киселец. Запалихме свещички в църквата с молба за здраве. Беше време да продължим и с нашия преход. Към нас се присъедини и шотландската овчарка Рекс. За къде сме без куче пазач? Нашето послание е едно. Знайте, че хората със специални потребности могат много. Просто трябва да вярваш в тях. Повярвайте ни, че ние можем.